И здравейте хора и добре дошли в един нов епизод на моя SMP сервер. В момента днеска ще ходя на Long Asian. Аз не знам какво точно в коментара, но не съм открил нищо. Така че сега първо нека да видя за качим за желязо, за да се направим първо сега. Чакайте. Както виждате, съм сега имам блага. Сега, това е моята пещера тук. Мястото, където влизам. Така. Сега, нека да отидем за малко обсиден. И така, сега ще вземем. И хора, ето че тук ще се качихме от мината. Сега само ще... Така вече се събудиме. В Недъра. Тук би трябвало да е това на моя приятел, така че ето това са буквално работите, леглата, които успях да направя. За това имам блокове. Така. И нека да слизам надолу. Тук би трябвало да сме на 14-то. По-скоро някъде тук да слезе още надолу. Добре, тук има и... Да, тук сме на миновет, така че можем да почнем лека по лека да почнем да взревяваме. Или пък не. Или пък не взревяваме на тук. Дай насам, дано да няма лава, защото ти най-мразя. Така, малко те. Така, нека първото лава да бъде взревено. Окей, няма лава. Но няма и недър дебес. Няма и недър айде. Така че първо легло не става. Така ви. Продължаваме на всеки случай. Окей. Добре, продължаваме сега напред. Да видим дали ще открием. Надявам се наистина в този епизод да открием. Това. Така. И тук, доколкото виждам, няма нищо. Така че и второто легло е фейлнато. Така че да видим какво ще стане с третото на късмет, както му казват. Търза късмет. Така. Намерихме кварц. Не би го показал, често казвам, но сега не сме за кварц тук в Недъра. Айде, тук моля. Добре.
По-малко тук и третото не е на късмет. Гадост. И третото нямаме късмет, така че останаха ни все още 2 легла. Така че... Да. Нека да видим дали ще успеем. Поне да намерим още едно, защото аз имам базата си 2 Netherite, така че ако открием още едно няма да подкажа. И четвърто легло ли се падаше той? И то вече е фейл, така че не остана едно легло само и да не го открием. Така. Тъй. Така. Оп! Let's go! И току-що открихме малко така Nether Debris. Но сега ще се го направя за тъмнела, стойте. Но направя хубаво за тъмнела. Така. Бомба. Хубаво, намерихме поне едно Nether Debris. Така че става работа. Тъй, че супер е. Сега е и времето да се го вземем. Така че идваме насам. Чая само да се подсигуря, че няма да падне някъде. То не ще се изгори, бе. Но все пак не ми се рискува. Тъй, че тъй. Така. И взявам готова Nether Debris. И бомба. И хора, ако ви харесва епизода, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да знаете, че в момента серверът е пустът и може да джойнвате. А пък в първия ми епизод, където обяснявам за SMP сервера, е и IP-то. От мене, чао!